Животът е такъв какъвто е. Независимо колко много се предпазвате, ще се случват неща, които вие не харесвате. Когато те се случат, какво ще направите? Ще се ядосате на живота, на Бог, на всички хора, които са допуснали това да се случи. Моментните желания. Колко пъти сте искали нещо, само да загубите всяко желание за него в момента, в който вече го имате. Какво му не му е наред на мястото, къде сте, на нещо, което притежавате, точно сега. Защо искате да го промените? Каква ще бъде цената на това ваше желание? До какво невидимо обстоятелство може да доведе това желание? Помислете колко спокойно щяхте да бъдете, ако просто бяхте решили да обичате всичко свързано с вас и вашия живот. Точно тук, точно сега. Изберете да бъдете достатъчно силни и да се откажете от осъществяването на моментни желания и да ползвате. Позволите на себе си и да бъдете в мир. Ако нещо е загубено, то е загубено. Ако желанието да си го възвърнете само ще ви причини болка, много по-добре е да замените това, което е било загубено, било то живот, притежание, връзка с нещо различно, а не с някакъв заместител, който прилича много на оригинала. По тази причина се раждат нови емоции и нови чувства. Нищо не е постоянно. Не вярвате на заблудата, че това, което връщате, това, което притежавате в този момент ще трябва вечно. Щом веднъж приемете това, вие ще започнете да изпитвате истинско спокойствие. Щастието изисква приемане на другите, сърдечна простота и очарован дух. Човек, който не притежава никакви качества и затова ги замества с алчност и болна и фалшива амбиция за повече материални средства, с които да замаскира бедната си душевност, само му колкото повече имаш, толкова повече искаш и ако не си щастлив с малкото, няма си щастлив и с многото. Нито парите, нито салата, нито кръста не гарантират щастието.